За да добавите или управлявате клиент от своя акаунт в HydraWise, започнете като докоснете иконата за управление на клиенти в горния десен ъгъл. Докоснете добавяне на клиент от опциите на страницата. Клиентът може да бъде добавен с или без достъп до софтуер HydraWise. В този пример ще бъде настроен клиент с достъп до HydraWise. Въведете първото и фамилното име на клиента. Добавете желание от тях имейл адрес за регистрация на акаунта им. Изпращането на регистрационен имейл до клиента трябва да остане включено, за да може клиентът да получи имейла да започваме. Докоснете Продължи. На страницата с потребителски настройки може да настроите достъпа на клиента до неговата програма за напояване. В рамките на разрешенията, клиентите могат да стартират зона и да променят или преглеждат конфигурациите. С възможността да модифицира конфигурацията си, клиентът може да променя всяко програмиране за своята напоителна система. Когато приключите с избора, натиснете бутона «Назад» в горния ляв ъгъл. На тази страница в раздел «Изпращане на известия до» може да изберете дали вие или новия потребител да получава известието. В този пример ще бъдат избрани нови потребители. Натиснете стрелката назад в горния ляв ъгъл. Докоснете Продължи. За да добавите контролер, са налични 3 опции за задаване. Използвайте съветника за настройка на контролера, който настройва контролера от самото начало. Може също да копирате програма от друг контролер или да преместите контролер, който преди това сте настроили от вашия собствен акаунт. За да настроите контролер без предварително програмиране, докоснете използване на съветника за настройка на контролера и натиснете за да започнем. Може да въведете името на вашия контролер в предоставеното поле. Чудесни опции за името на контролера са името на клиента или може да използвате името на улицата, за да идентифицирате лесно един или няколко контролера за даден клиент. Докоснете Продължи. Добавете серийния номер на контролера, разположен на контролера или на един модул. Докоснете Продължи. Контролерът вече трябва да е свързан към Wi-Fi. Това може да стане в контролера. Изберете Пропускане. И натиснете Добавяне на програма. Добавете име на програма. За тип програма изберете базирана на време или виртуална слънчева синхронизация. Може да изберете в кои дни от седмицата ще е необходимо тази програма да полива, като натиснете квадратчето под Дни за поливане или да позволите на програмата да полива всеки ден. За да персонализирате честотата на тази програма, добавете различни времена на деня за поливане. По-настоящем тази програма се задава за поливане всеки ден в 5 часа сутринта. След това добавете зоната, която се нуждае от този график за напояване, като докоснете кръга до всяка зона. И задайте необходимото време за поливане. Натиснете обратно, когато приключите. В долната част на страницата тригерите на Predictive Watering могат да бъдат оставени включени или изключени, за да отговарят най-добре на нуждите на тази програма. След като приключите с настройката на програма, натиснете Add. Може да продължите да добавяте програми или да натиснете Пропусни и да настроите още програми по-късно. Сензори или дебитомери HC могат да бъдат добавени към контролера по време на настройката или винаги могат да бъдат добавени по-късно. Ако в този момент няма да бъдат добавени сензори, натиснете Пропускане, за да настроите местоположението на контролера, или активирайте функцията за автоматично намиране на местоположението на контролера, или адресът може да бъде въведен ръчно. Натиснете Продължи, за да завършите настройката на контролера на клиента. Вече завършихте настройката на контролера на клиента.